Малко ми стана жал за Мани и за Фейгин. Много, ме е толкова за Фейгин даже повече, защото Мани си отстои, в смисъл тя го направи добре. Фейгин в Каквото моите можеше очи извади. е малко момиченце, което... Тя виж как я прехвърлят напред-назад, всеки вкарва някакво мнение и тя просто не знае на къде да Фейгин тръгне. не е ли колкото тебе голяма? Не знам, на колко май на 19, мисля, че е по-малко. Тя по 20 ли? 19 е Фейгин, може и да стане на 20, но в Да. шоуто Да, е на по-малко от 19. мен, значи, но имам предвид, че според мен тя не беше подготвена за тази социална игра. Тя отива при едните, при другите, иска да се разбира, да няма скандали и те от всякъде я натискат, защото това са играчи, които знаят защо са влезнали, знаят как да си играят играта и си отстояват на позициите и тя малко ми напомня на Миленка от миналата година. Тук му щях да питам на кого ти напомня. На Миленка? Да, те годините нямат някакво значение, защото Да, може би е въпрос на характер. точно примера, дето даде миналата година ние на няколко племени съвета, накрая говорихме как Миленка е на 27, ти си на 21 и как има разлика в мисленето. Тъй, че не е от годините. Има и от годините при нея. Естествено, че има от годините, как да няма. И от самия и спорт. Нейният спорт е подобен на твоя по това колко отдаденост иска. Мисля, тя не е излязла от тази зала там, от това за кънките, от пистата. В смисъл, тя не е имала живот до сега. Виждате, тя да стигне на това ниво. Напълно ясно. Да. И тя, нейният живот е всеки ден. Отиваш на тренировка, треньорът ти вика, правиш каквото му кажеш, свършва. Да, ти го разбираш. Разбирам го перфектно, просто казвам, че за мен тя не е подготвена чисто в социалната игра и изведнъж попадам в междувълци буквално и направо я разкъсаха. Тя един ден говори едно, на другия ден говори друго, просто защото тя самата е объркана. Не знае на къде да тръгне и как да постъпи. Така че едните да не се чувстват гадно, другите да не се чувстват гадно и в крайна сметка само тя се чувства гадно. Се чувства най-гъл. Не вмениха бруталната вина с това конско, което и дръпна Виктория. Това е абсурдно. Аз не мога повярвам как. Въобще те как го оставиха и другите хора в това плен. Как ще останеш някой? Така ще се вие ако искате. Тя даже как ги подготвяше? Те седнаха и казват, вие ако искате, тук ще е грозно. Вие ако искате, не дейте да гледате. И Фейгин седи така, тя горката, тя нямаше кръв вече в лице. Тя беше пред припадък. И почва да е... Не мога повярвам. Виж, Алекса се осъзна, той е много бързо схвана. Нали? Отначало той полудя, като го чувам, а после вижда, това е малко момиче по дяволите, то се разпада пред мен, за какво да го нападам. При Виктория няма такова нещо. Вижда, каквото е на нея в главата, трябва да се изстреля, да мачка колкото може, да й олекне на нея, но... Виктория, съм сигурен, че изпитва удоволствие докато тъпче. Нали? Това е пак някакво качество на хората, занижено или завишено, при нея е доста завишено. Тя изпита удоволствие, не е облегчение думата, удоволствие. Не е някаква, дето супер са кефи, просто не става гадно, докато нарежда. Мисли си, че това е правилният начин да надвикаш някой, да му се накараш, да го натириш. И... Да, тя има друг подход. Тя каквото смята, че е правилно в нейната глава, значи е правилно за всички останали. И това трябва да се каже и да се отсече. И да се скара даже. Да, няма значение другия какво мнение има. Да. Фейгин, че няма мнение, всички го видяхме. Фейгин за мен прави грешки след грешки. Дори грешка е, щом не може да играе стратегически и социално, дори грешка е, че влезе в коалицията с Иляни Мани. Още в началото, защото щом не можеш да играеш така, не влизай в никакви коалиции. Тя може да си мисли, че е можела да игра. Нали знаеш, че едно е, когато влезнеш вътре в началото и мислиш как ще изиграеш нещата и си представяш и как нещата се променят със всеки изминал ден. Ти много добре знаеш как най-малко се случват нон-стоп някакви неща и не знаеш какво да очакваш и според мен изобщо тя не си е представила играта по този начин. Да, точно. Сигурност не. Мен ми е интересно какво си представя. Когато дойде тук, това ще е първото нещо, че я питам. Не знам, реално стратегически може да си мислиш, че можеш да играеш, но трябва да мислиш много бързо, защото всяко нещо се променя изключително бързо и трябва просто да мислиш. Трябва да си хамелон. Веднага да се нагажаш според обстановката. Той ние с Дечо си правихме с бобчетата едни неща. Той Илиан влезе с голямата кошница с стратегиите. 24 ножа си беше пакетирал за забиване преди да влезе, обаче нито един не използва. Не заби нито един нож в гърба. Точно това, което ти казваш, че всеки си влиза в главата с някакви велики схеми, как ще надиграе всичко и всички. И после изведнъж почват чувствата. Много е трудно, когато с тия хора... Особено като се привържеш. Да. Той Дечо много добре знае. Да.
Тъй сме го захапали, дайте ще направиш таймстамп на това още в началото за саботажа. Иначе е най-интересното нещо. Аз това видео не се го пускаме според мен, след като вече коментирахме саботажа. Пусни го и ще довършим с саботажа. Тъй или иначе това е първото видео, те вече не са 3 видеа, ами 2, в смисъл вече са 2 племена. Тъй, че пусни го това, да дообсъдим саботажа. Идеално се включва. Чуда се дали всичко няма да се реши само от едно парче. Ще трябва ли да гледаме фотофиниш? Чудия са Дими. Димовица не го видял. Много така сме. Тук сме. Няма те, че те си вярват, обаче няма че дърво. са били къпта. Той ми са дърво, бе, брат. Къде е дървото, бе? Дърво. Чакай малко. Виж. Да, кажи. Така ли? Що? Чакай малко. Да. Виж, те дори не са им и правилно наредени. Не знам какво гледат всички. Обаче, тъй като аз миналата година го редих този пъзел, рамката, ти ма би, ви 20 минути преди мен бяхте там. Има би с по-малко от минута. Значи, виждате ли го този парче, дето се вижда сега на монитора? Той е на обратното. Защото тези парчета от една страна са черни, а от другата са сини. Да. Те си ги наредили половината черни са им тук, половината сини. Тъй, че някакво говорим дали изобщо са си го наредили, но както и да. И да видим какво става. Готови сме. Дали не са готови? Последното, давай. Пускай. Последно парче за непобедимите. Имат ли също дърво? Не. Нямате дърво? Няма повече. Къде? Не може да няма. Въртете частите. Няма. Това е. Аз питах. Няма една част. Въртете, момичета. Готови сме. В турбата нямаше повече части. И да! Спирай. Битката при... Виж на червените как е. Цялата рамка е черна. Тоест отпреде Димо го вижда в червена рамка коректно. А на сините беше половината парчета бяха в рамката сини, половината черни. Спомням, защото точно когато ние имахме тази игра, аз единственото нещо, което ги питах тогава, когато ни обяснях правата, беше от коя страна да е цвета, от коя страна да е черно. Аз това даже не съм го питал. Аз се ориентирах за секунди, като ги видях, че трябва да е синьото отпреде. То си е все едно пъзел, все едно да редиш парчета пъзел на обратно. Може да искат картината, която е за камера, оттам да има цвета. Няма какво да искат. Това си е пъзел. Все едно да наредиш половината на обратното. В смисъл, това си е пъзел, който се гледа само от едната страна. Рамката на кормилото трябва да се вижда само от едната страна. Аз това ги питах от коя страна се вижда. Това беше единството, което не знаех за този пъзел. И това ги питах. Да, бяха го объркали, те дори не се бяха замислили. И те дори парчетата им бяха наредени супер, защото се вижда, че има 2 дупки. Те също липсва едно парче, дълго парче, има 2 дупки, защото те така са закрепили другите, че остават 2 по-малки дупки, които ако ги събереш заедно, ще станат толкова големи, колкото е липсващото парче.